Ние знаем, че този свят беше продаден под робство. Ние знаем, че този свят лежеше и лежи под господството на греха и под господството на демоничните сили. Но ние знаем и една друга истина. Една истина, която не само на Рождество, не само на Великден, през цялото време тази истина трябва да е ясна в съзнанието на всеки един от нас. И тази истина е, че Христос победи. Че Христос победи не само смъртта, че Христос победи болести, че Христос победи депресии, че Христос победи абсолютно всичко. И авторът на Евреите казва, защото ние имаме такъв първосвещеник, който като нас опита всичко. Ако трябваше някой да мине през депресия, най-голяма депресия, то това беше не който и да е, а самият Исус Христос. Аз знам, че нашия брат се е чувствал отхвърлен, отритнат, ненужен. Аз знам, че днеска има сигурно хиляди и милиони хора по света, които се чувстват по такъв начин. Но никой не се е чувствал така, както се чувстваше онзи молещ се човек в Гециманската градина, от което чело капеше не пот, а капеше кръв. От който се бяха отвърнали не само враговете, но и най-близките. На който и сам Бог Отец му беше обърнал гръб. Поне в един определен момент. Той знае какво е твоето състояние, какво е моето състояние. Даже в най-тежка депресия, в която изпадаш и която изпадаме. Даже в най-тежкото състояние, в което сме, той знае, защото той го опита. Защото всички езически богове и божества, нито един от тях не знае нищо, защото първо те не са богове, но второ, нито един от тях не е бил човек. Нашия Бог дойде и стана човек. И той стана един от нас, за да види, и не само да види, за да бъде в това, което сме ние, за да изпита това, което сме ние, за да победи и да ни даде тази победа. Когато той започва своето служение, Исус цитира думите на пророк Исаия. Думите на пророк Исаия, които са в 61 глава, от 1 до 3 стих. Тези думи, които Лука е записал. Духът на Господа е на мене, защото ме е помазал да благовестявам на сиромасите. След еврейския народ не се е знаело точно какво означават тези думи. Това, което се е предполагало, че означават, те са предполагали, че Исаия пророкува за избавлението на Израел от вавилонското робство. Исаия живее и пророкува преди Израел да бъде отведен в плен. Така че хората по-късно са считали, че Исаия е пророкувал, че Месията ще ги освободи от вавилонския плен. Но най-странно и иронично и нещо, което те не могат да си отговорят и противоречиво е, че когато те излизат от този плен, не след дълго те попадат по друг плен и по друго робство, под римското робство. Всъщност, прощавайте, под гръцкото робство. А след гръцкото робство, под римското робство. Така че каква е логиката Бог да ги избави от един плен и да ги слага в друг плен? И след това да ги избави от един плен и да ги слага в друг плен? Не, те не бяха разбрали. Те не бяха разбрали думите, които Исус прочете, когато започна своето служение. Че пленът, от който те щяха да бъдат избавени, е не плен и не е робство от човеци, а някакъв друг плен и някакво друго робство. И така, ние виждаме мисията на Месията.
Мисията на Месията се съсредоточаваше в това. Защото ме е помазал да благовестявам на сиромасите или на бедните. Защото ме е помазал. Бог ме е изпратил. Бог ме е изпратил не към богатите. Защо? Нима Бог не обича богатите? Разбира се, че ги обича. Искам да ви попитам за какъв вид бедни хора, какъв вид бедни хора има предвид Словото Божие. Бедни духовно. Бедни на живот. Хората казват да се наживея. Не можеш. Няма начин да се наживееш. Защото за да живееш, трябва живота да ти го даде този, който има живота. Иначе в противен случай не можеш да живееш. Ако имаш всичките богатства на света, а нямаш живот, пита Исус, какво имаш? Не е ли нищо? Не си ли най-бедният човек? Имаш всичко. В една книга бях чел за един мултимилиардер, който има едно единствено детенце. И то било болно от неизлечима болест. Колко мислите, че е бил богат този човек? След като с всичкия си милиарди не е могъл да направи нищо за своето умиращо дете. Така че, когато Исус говори за бедни, той включва всичките, защото той знаеш, че всички на този свят са бедни и сме бедни. Абсолютно всички. Исус казва в Матей 5 глава, 3 стих, едно от блаженствата. Кое беше? Блажени нищите, или на други преводи, бедните духом. Блажени бедните духом. Блажени тези, които са видяли своята духовна нищета. Ти видял ли си своята духовна нищета? Давид, когато се провиква и казва, защото сърце разкаяно и дух съкрушен ти, Боже, няма да презреш. Исус казва, защото аз дойдох да превържа сърце съкрушените. Аз дойдох за тези, които се чувстват изоставени, нищожни, самотни, отхвърлени. Аз дойдох, за да им подам ръка. Когато той беше тука, той търсеше такива хора. Той отиваше при паралитика, за който говориха миналата седмица. Отиде при него и му каза, стани, дигни постелката си. Отиде при бедната женица, чийто син беше или дъщеря беше починала и той им помогна. Отиде при плачещото семейство на Лазар и съживи Лазар. Той не очакваше те да отидат при него. Той не беше направил една обява в центъра на Иерусалим. Изцеление. Обадете се на този телефон. Или пратете съобщение по този вестоносец. Не, той отиваше и ги търсеше. Колко глуха, няма и сляпа е неговата църква, че чака нуждаещи се да дойдат. А ние не протягаме ръце към тях. Това казва Исус. Ти си студен, хладък на църквата в последното време. Ти мислиш, че си богат. Мислиш, че си богат. А нямаш нищо. По-надолу казва Исус. Защото ме е помазал да благовестявам на сиромасите. Пратил ме да проглася освобождение на пленниците. Кои са тези пленници отново? Кои са тези пленници?
И пленници на какво? Някой от вас някога чувствал ли се като пленник? Някой от вас някога бил ли е някакъв вид пленник или роб или слуга? Ние сега сме. Словото Божие казва, че всички, които не познават Бог, са пленници на греха, са слуги на греха. Словото Божие казва, защото освободи вас, когато все още бяхте синове и дъщери на тъмнината, когато бяхте слуги на неправдата. Ние бяхме пленници на греха. Ние бяхме роби на греха. И Исус казва, това е мисията ми. Да проглася освобождение на пленниците. Исус прогласи освобождение на пленниците. На пленниците от робството, в което човечеството влезе. На тези пленници, които не могат да излязат от плена на своята греховност. Не могат да се преборят с алкохолизма, не могат да се преборят с наркоманията, не могат да се преборят с какви ли не други неща. Или ако ние не сме били такива пленници и ние си мислиме, че ние не сме били, не. Ние всички бяхме пленници. До момента, до който един не ни освободи. Защото този един Исус Христос казва, ако Синът не ви освободи, не можете да бъдете свободни. Хората се заблуждават, че психолози, психиатри, шамани, не знам си какви могат да ги освободят. Никой не може да те освободи. Само повече могат да те направят пленник. Този, който единствен може да освободи, е този, който победи Сатана. Защото ние всички бяхме пленени. Но единственият, който триумфира над греха, триумфира над Сатана, единственият беше Месията. Исус Христос. Единородният Божий син. Когато той се повикна и каза, свърши се. Това беше мигът, в който победата беше изкована. Това беше мигът, в който адът се разтресе. Мигът, в който дяволът изпищя като ужилен. Защото един го беше настъпил по главата и беше я размазал. Ние знаем ли, че хората, след които живеем, са пленници? Ние правим ли нещо, за да можем да помогнем тези хора да бъдат освободени? Или напротив, самите ние ставаме отново пленници. Самите ние отново се продаваме под робство. Апостол Павел казва точно това. Не се лъжете, на каквото се предавате, на това сте слуги. А Исус ни освободи от силата на греха. Исус ни освободи от силата на Сатана. Миналата седмица попаднах на едно шоу на Опра, не знам дали било запис или нещо. И там имаше едно малко момиченце в едно семейство. И това малко момиченце крещеше, викаше, биеше
Тя отиде да му взима интервю, но така и не успя да му вземе интервю, защото детето постоянно скачаше и викаше наоколо и казваше, че то виждаше около себе си, те казват, измислени приятели и ги нарича със свои имена. Наричаше ги с номера. И нашата напреднала цивилизация веднага лепва етикета шизофрения. Преди време аз влязах в интернет и в библиотеките и исках да разбера какво означава това шизофрения. Най-интересното е, че както всички останали, не всички останали, но много от нещата, то няма просто обяснение. Просто му е даден един етикет на нещо, което те не могат да обяснят. И хората казват шизофрения болест. Хайде де! Всички тези неща, които вижда, са нечисти духове. И детето е измъчвано от нечисти духове. Обаче, уния ще го тъпчат с какви ли не антидепресанти. Нашия Спасител дойде и каза: душе нечисти, заповядвам ти да напуснеш този човек. И духът напускаше. Ние, неговите последователи, ни са дадени същите прерогативи. А хората от нас, около нас, страдат. И много често и самите вярващи страдат. Може би не обладани по начина, по който невярващи е обладан, но измъчвани от нечисти сили. Измъчвани. И когато отидеш на лекарът ще даде рецепта, еди каква си, ти ще тъпчеш с някакви лекарства, в които ще бъдеш полужив, полумъртъв и си мислиш, че живееш. Исус освободи. Исус даде живот. Но знаете ли, ако ние се хванем за този живот, ако ние всички заедно се сграбчим за него, ние ще имаме голяма сила. Ако ние всички, всеки си търси своя път и всеки си тича по своите неща, дяволът ще ни излови като мишки. Ще си намери начин. Той не знае слабите места. Апостол Павел казва на галатяните: не се мамете. Един други мотиготите си носете. Само така може да устоите. Ако не си носите един други мотиготите, не си мислете, че може да го надхитрите. Не си мислете, че сте по-силни от него. Защото хората казват: аз мога да съм си вярваш и просто и така. Да си вярвам в себе си, може да отивам от време на време, един-два пъти в годината на църква. Това е твой избор. Но не мисли, че можеш да успееш да победиш. Победата ни е дадена. Победата ни е дадена лично, но победата ни е дадена като църква, защото Исус казва: на тази скала аз ще съградя църквата си и портите на ада няма да й наделеят. Той не каза портите на ада няма да й наделеят. Той каза: портите на ада няма да наделеят на моята църква. Никъде Исус не казваше, че християнството е нещо единично. Че всеки може да си повярва и да си е индепендент, независим християнин. Няма такова нещо. И когато се спасим, ние отиваме всички заедно. Казва, като негово тяло, като негова невеста. Никой не отива, да се пекне: аз си дойдох тук, ама не съм бил в никоя църква, ама просто си дойдох тук, разбираш ли. Не. Освен ако не си се покаял последната минута преди да умреш и пак, вероятно, този, който ти е благовествал, представлява някоя църква.
освобождение на пленниците, проглеждане на слепите. Кои са слепите? Всички, които не го познават. Апостол Павел казва, защото благовестието е скрито за онези, чието ум Богът на този свят е заслепил. И той знае как. Знае как да го заслепи. Той си направил безброй религии. Абе, ако щеш религия, каквато искаш такава религия, даже и християнска ще намери. Само, че не припарвай при Месията. Това е лозунга на дявола. И днес ние неговите последователи на Христос, ние сме най-нетолерантните хора. Защо? Защото ние казваме, че всичко останало лежи в дявола. Единственият е Исус Христос. И дяволът казва, окей, вие сте нетолерантни. Съжалявам, но аз не мога да не свидетелствам това, което съм. Може да изглежда нетолерантен. Аз просто свидетелствам това, което вярвам. Какво има толкова? Какво има толкова, че аз свидетелствам това, което съм? Когато някой свидетелства порнография, той за него не казва, че е нетолерантен. Той може да я свидетелства, да отиде в кафенето или в бара и да говори за порнография. Той не е нетолерантен. Но когато някой говори за Исус Христос, изведнъж той е нетолерантен. Ние знаем от кой идва това. Не е даже от тези, които пишат тези закони. Ние знаем, че той е от някой по-горе от тях. Проглеждане на слепите. Когато Исус изцели един сляп човек в Йоанна 9 глава, какво каза той към юдеите, които го обвиняваха, че той е изцелил този сляп човек в събота. И му казаха, ти не спазваш нашите закони, ти не можеш да изцелиш този човек в събота. Исус им каза, слепи водители, ако ви падне магарето в ямата в събота, няма да го измъкнете оттам. Разбира се, че ще го измъкнете, но ако този човек трябва да бъде изцелен в събота. Слепи водители. Това са повечето религиозни водачи. Слепи водители. Исус казва в 39 стих на 9 глава, за съдба съм дошъл аз, за да погледнат невиждащите и да се застепят онези, които виждат. Или по-точно да се застепят онези, които си мислят, че виждат. По-надолу той казва да пусна на свобода угнетените. Да пусна на свобода угнетените. Аз знам, че ние всички попадаме в тази категория. Ние сме попадали и сега все още понякога попадаме, защото сме угнетявани. Аз знам, че всички тези хора в този 1,5%, които умират от самоубийство, тези хора са били угнетявани. Дявол постоянно им е нашепвал колко нищожни са, колко безсмислен е тяхния живот.
колко няма смисъл от това повече да живеят, как никой не се интересува от тях, как никой не ги обича, как те са най-големите отрепки. Някой от тях е алкохолик и той е опитвал 1, 2, 3, 4, 5 пъти и се не успява да излезе от тази паяжина, която е оплел дявола. И когато дяволът му нашепне, видя ли, даже той може да го нашепне чрез най-близкия, да му каже: никога няма от тебе нищо да стане. И този човек не осъзнава, че всъщност той е бил уста на дявола. Защото точно това е било достатъчно чашата да прелее. И този човек, който е опитвал 5 и 10 пъти да направи фаталната крачка и да си каже наистина: няма спасение, няма нужда от мене. Вместо да преча на другите, по-добре да свърша. Но Исус дойде да ни освободи. Обаче Неговото тяло, църквата, не е достатъчно загрижено. Неговото тяло, църквата, е загрижена да прави палати, да прави дворци, да прави земни неща. Идете и вижте. В днешно цивилизовано западно общество затворите са препълнени. Психиатрите са препълнени. Обаче няма да го чуете много често или въобще няма да го чуете това по новините. Всички тези институции са препълнени и няма надежда. Това става все повече и повече. Обаче на цветните реклами вие ще видите и ще чуете, че ние ще направим живот на Марс. Ние ще продължим живота до 120 години. Ние ще направим еди какво си. Защо никой не излезе и да каже истината? Че ние сме безсилни? Защото дяволът е заслепил умовете на тези хора. Ние сме безсилни. Независимо каква технология, независимо колко човешко знание, ние сме безсилни. Ако човешкият син не ви освободи, не можете да бъдете свободни. Комуто човешкият син даде живот, той има живот. Защо? Защото той е творецът на живота. Машината няма да ти даде живот. Не се заблуждавай. Не на Марс. На другата галактика да те закара машината няма да ти даде живот. Този, който го създаде, той може да ти го даде. И ти го дава. Да проглася благоприятната Господня година. О, какъв чудесен стих! Какъв чудесен стих! Ангелите се радваха, скачаха и не можеха да проумеят. Ние хората и човечеството 20 века вече продължава тази благоприятна година. 20 века продължава тази година и показва: елате всички, които са отрудени и преминени, и аз ще ви успокоя. 20 века вече този призив е отправен. Обаче хората предпочитат да вярват на други неща, но не на този призив, който е записан от Исус Христос, от Неговите ученици.
елате при мене. Елате всички, които сте оттрудени и обременени. Вземете от моето иго. Вземете моето бреме. Елате, аз ще ви освободя. Затова авторът на Евреите в 4 глава на посланието на Евреите казва: днес, ако чуете неговия глас, не закоравявайте сърцата си. Аз имам един обичай да отлагам нещата. Или пък когато ми препоръчат нещо, аз го отлагам. Особено, което не е лошо нещо, когато стана въпрос за маркетинга, когато те се обаждат и те предлагат някакъв нов продукт и ти казваш, и аз им казвам, ще си помисля до другата седмица. Обаче, когато Господ ти предлага нещо, по-добре е да го вземеш веднага. Защото другата седмица не се знае дали вече няма да е късно. Затова той казва: днес ако чуеш, не оставяй за утре. Не оставяй за другата седмица. Ако си решил да кажеш на своят близък или приятел, не оставяй за другата седмица. Не знаеш дали другата седмица твоят приятел или близък ще бъде сред живите. Днес, ако чуеш неговия глас, благоприятната Господна година е прогласена. Ще се включим ли в мисията да я прогласяваме? Ще потърсим ли и ще търсим ли угнетените? Или ще бягаме от тях? Защото тяхната компания не е добра.